тавана на колата. И аз излизам с моите ключове, сутринта да ходя до центъра на селото, пия си кафето, мотам се с нейната кола, защото моята тя и не е моя, тя да си няма. Ти не. Паря, отивам, връщам се. След това на другия ден трябва да заминаваме до Пловдив, да правим една голяма обиколка 100 км и повече. И се отмине, вика, нямаме ключовете, дай си ключовете. Викам, търси ли ги, търси ги, навсякъде няма. Но и сега. Сетих сега къде може да бъдат, обаче те са изпаднали ти, когато ходи в центъра на селото, те са били на покрива на колата. И те се плъзнат, то няма какво да ги задържи. И ключата ги, аз и към слушай, ключ ще го намериш още като сядам в колата. Тя продължава да ми вика, че аз нека съм го хвърлил, нали, и така нататък. Викам, като ти казвам, че ще намериш ключ, ще го намериш, аз блъках, защото ще се скара. И така, ходихме до Пловдив, излизаме от Пловдив вече стана 100 км и по-рано да слиза на една газостанция, бензиностанция, зареди газ. И както слизи, започва да зарежда газта, по-рано да ме поглежда отгоре на покрива. Ама ключовете са тук. Ми показва ключи. Викам, аз си казах, че ще намеря. Но как се е продължава? Не знам. Но аз знам как. Бог материализира и донася ключа, като му се помолиш. Сега ще ви кажа. Значи ще ви кажа в този случай. Сега една жена ми казва, от тях съм на гост. И седим си отвън и тя вика, виж какво стана. Аз сутринта гърда малък на 5 км, като ние той е във вилната зона, аз съм на вилата пита. И вика, сутринта си слагам обисите, нали, прави се тук, тръгвам по пътя, надолу, вика, седнах чак додолу, виждам, че обисите са на мене, нали. Тръгвам си обратно насам и какво стана? Дали някой е видял долу в заведението или друг и казал, няма тя на обица. И аз пипам, няма. И почвам да търся, вика, обратно по пътя. Става мъже и ставам аз и 5 км додолу ходиме по асфалта да търсим обисите. Обаче аз като Владимир долу и казвам, виж какво, искам нещо да ти кажа. Искаш ли обисите да намерим? Тя вика ми, как да не искам, тя едната като ми покаже. Викам, виж, свети Нина, най-бързо носи посланието на Господа, аз като му се помоля след 10 минути всичко е намеря. Викам, ще се молиш на свети Нина, а после ще видим. Слязохме надолу, връщаме се нагоре, сядаме долу. Обяд, вече тя при нас. По-ровене за какво се качва горе, на втория етаж, къде са спалните, по-ровене носи обисите. Обисата беше на спалните ми отгоре. Кой не слуша? Вика, виж сега какво прави Господ. Къде ще да е падна, като му се помолиш, това пренася или я материализира същата обица като тая. Макар може. Викам, не мисли, че ти само си се молил, и аз не съм. Затова е станало това чудо. Ти колко ще да се молиш, викам, я стане, я не. Ама аз като се помоля на Господа, няма начин да не стане. Аз с Екимина съм се убеждавала. Обаждам се на Георги, пътувам му заболе кърката и обратно и се прибирам в някаква буря, дъжд, сама съм в колата, навън е тъмно към 10 часа вече. Тя ми е приятелка и посидяхме повече време. И търся ключовете за пореден път. Няма. Обаждам се на Георги, викам, Георги, не знам къде са ми ключовете. Спокойно, ще се помоля на свети Мина, помисли и ще се намеря. Викам, как се намеря? Няма и чантата, няма къде друга да са. И така, минава 10 минути, аз седа в колата, но вали проливен дъжд, аз продължавам да не се сещам точно какво да направя. И изведнъж се сещам. Ами да, значи аз като тръгнах и ги оставих в къщата от вътрешната страна. Майстора, той много умен нашия майстор, видял, че съм свършила тая работа и е оставил външната врата отворена, така че пробвах външната, влезнах и наистина бяха на вътрешната врата забравени. Така че с минимални усилия се разрешиха. Казвал съм да. Сега ми дето се обажда вика на автомивката, мир колата на една бизнес дама. Скъпа нова кола. Обаче едно много момченце има и там не знае, че като затвори вратата, новите коли, щак, след една минута се самозаключват нейните ключове вътре. И вика, заключи се колата, какво да прави? Аз съм в планината, той ми се обажда долу, това беше преди много години. Аз викам, синко не знам, викайте автоключара, но автоключара ще ви вземе 50 лева. Еми 25 от новото момче и 25 от тебе, защото ти си стар служител и тя ще му кажеш, то не знам. Да ще си разделяте по 50% вината и всичко си е точно. И, ами как? Викам, ако не ти знаеш, да се помоля. Ами молиш на Господа, на свети Нина, вика, добре ще се помоля. И
обажда се след 10 минути. А тя казала, вижте какво, след един час има бизнес сеща, няма да ходя до Младост, това е на захарната фабрика. В София до Младост, вика, няма ходя за другите ключове. Нали? И хоп, той ми е супер. Да, готово. След 5 минути стане. Как стана? Дойде един таксиджия да си мие при мене кола. Само при мене чака. Момчета, какво има? Еми, тази дама се... Той гледайте да не погледне какво ще направя на колата. И само след 2 минути отвори колата и измахна. И вика, ви вземе се тази. И му измих този път колата безплатно. Това да ме спаси. Значи, виж, това е силата на молитва. Както не ми е за първ път човек, като се помоли. Но има и нещо друго. Оля ден миналата седмица беше, идва една жена. Значи трябва да се отказваме моментално и се съгласяваме с нещата. Вижте, когато ни се дават знаци. Идва една жена, и моя приятел Злата, но той няма нищо общо с това. Обаче тя вика така, дали овицата ми не се е донесли при вас да изработят и така нататък. И тя се отиде, аз викам, каква е историята? Вика, тази жена, преди 1 година и половина, губи от 2 овиси една. 5 лева не овиси, вика, 20-30 лева да са всички. Обаче, и тя вика, какво прави? Знака, че като те загубена една овиса, тези овиси не трябва да ги носиш. Край. Ако помолиш мина и той я намери, или Господа, носиш ги. Но ако не я намери, забравиш, оставиш и друг. Тя взима тая и отива в магазина и я дава за модел, да види има ли такава магазина. И казва, ако няма тук, ще я поръчате на златар. Обаче в града има много златари. И магазинера, обаче дали е дал на златари или не се знае, она ни 2 месеца, 2, 3, 5 и след 1 година се сеща за улицата и отива и като той вика, аз не знам дали е дал на златар, с който работи, но не работи с моя приятел. И тя запад сега почва да обикалят по златари. Тя вика, опиши я да кажи, има ли модел? Не. Тя и втора ти си изгубила. Моментално не си правиш никакъв ключ. Щом първата изгубена се отказваш умния човек, за това се отказва. Ама при втората да е изгубена и да положаваш, да ловичкаш и да ходиш и да мъркаш, в крайна сметка, моят приятел каза така. Макар че няма нищо общо с това. Виж какво. Кажи ми само модела, дай ми го, ще те направи едни област от мен и ще ги дам. Безплатно бе. Просто ще ги дам. Като видя каква е нахъскана. Значи това Господ най-необичана полиса. Значи да се именува и да напълва, вижда, че каузата е загубена и това няма да стане. Но не, продължаваш. Значи колкото повече натискаш, толкова повече не става, запомнете. Оттеглиш ли се, моментално нещата се оправят. И това го пробвай. Защото аз това съм го правил на себе си. Хиляди дни, не хиляди, стотици ни правих едно нещо, не стана. Не казвам. Казах се тази седмица. Всичко беше оправено. Една млада дама ми вика, баща ми говори, ми болят побърдиците и сърфа това. Къде ли не отидох? Вика, и най-добрите специалисти, лекари, не помня, става все по-зле и по-зле и по-зле. Бащата ми вика, вече е налегло. Идва при мен. И аз викам, така ли? Но че и сироко. Ми вика, каквото ще да става, вече оставил съм в болниците и това. Написах едни билки. Вика, отиваш с тия билки, минимум 20 дена и бащата ще бъде това. Бъди ми се след 1 месец. Вика, всичко е точно. Защото спря да напълниш. И духът, щом спря и каза, както дойде. Значи се съгласява с Божията воля, моментално я изпрати при мен. Ама моментално, той ходили насам натам, само традиционна медицина. Рак изпрати, върни при излъски, той ще каже какво става. И аз се казвам, с билки ще се прави, какво ще се казва, вижте. Докторите му измислят операции в плана нощ, това не е. А те е по-бързата процедура. Значи човек трябва да прибягвайте до операция, повреждане на това хубаво физическо тяло, само в живото спасяващи случаи. Иначе не трябва да ви дасва. А не искаме да инжекция в глава. Не, че няма да разкарам. Това сега ми е леко некомфортно. Да. Добре. Ти ли ако я пееш, пее. Не мога да я пея аз. Добре, изпей. Добре, днес е малко Богородица.